Какво правите, бе, колеги? Дойте. Я да видим тази пилца сега. Стояне, я. Къде е, бе? Гери! Ай, Венке! Бене! Стелан, ебе ли се? Ебе ли се, Стелан? Юри, опа ли ма? Той опа ли? Юри. Стелан, ебе ли се? Ебе ли се, ма? Ама, той ебе ли се? Ебе ли се, ма? Не. Кажи, ма. Кажи, Той не. ебе ли се? Знам, че се ебе. Стелан, 5 лева ли взими за сега, бе? 5 лева ли взими? А за снимка 20 лева ли взима? Кажи, ма? 20 лева ли взима за снимка? Добре. Тега още. Ти добре ли си, ма? Или си болна? Добре ли си? Болна ли си? Не. Добре. Не си болна, нали? Добре. А Стелан, утле? Стелан, утле? За унницата, бе? А? Стелан, за унницата, бе? Кажи, ма? Добре. Айде. Ти обичаш ли, мама? Не. И аз не те обичам. Знаеш ли? Кажи, ма. Обичаш ли? Обичам. Мога ли? А? Добре. А Стелан, мразиш ли? Не мога да гледаш на очите си, нали? Той, бе ли са мога? А? Стелан, бе ли са мога? Мога ли себе, Стелан? А? Мога ли себе? Стелан, бе ли са мога? 20 лева ли взима за свири? А? Дава път 20 лева ли взима? Кажи, ма? Не по-малко. 5 лева ли взима? Стелан взима 5 лева, дава па, нали?